Искаш ли да се научиш да програмираш на Python? Сега е твоя шанс. Честно казано, бях объркан. Не знаех откъде да започна и всичко онлайн ми се струваше доста сложно и скъпо. После попаднах на майсторство в Python. Стъпка по стъпка към успешен код. И всичко се промени за мене. Ясно, разбираемо на български език, с реални примери и упражнения. След 30 дни започнах да пиша първите си скриптове, което е доста очудващо. Но това не е всичко. Книгата пристига с 3 невероятни бонуса, които за мен доста много ми помогнаха, когато започвах, и без тях ще да ми отнеме сигурно двойно на това, за да започна да пиша скриптове. Ръководство за това как да създадеш портфолио от Python проекти, достъп до най-важните Python библиотеки за разработка, обработка на данни и готови скриптове за автоматизация. И ако искаш да надградиш още, може да добавиш и мини ръководство за работа с библиотеки NumPy, Pandas, Matplotlib или работна тетрадка с 101 упражнения по Python. А защо не и наръчник, който да те въведе в веб разработката с Django. И всичко това на цената на един онлайн урок, от който всички знаем, че нищо няма да научиш. Научи се да програмираш. Повярвай ми, няма да съжаляваш. Доста интересно ще бъде за теб.